Ало, какво става, брат? Моля спешно да ме престига, че след 2 дни имам участие. Да, бе, идвай. Аз съм отпреде. Брат, много съм зачерен, да направим нещо по въпроса. Спокойно, братле, сега ще ти намажа с нашия продукт. Който е, брат, много приятно мириш. Възстановява раздразнената кожа. Преди участие идвам в Black Sea Barbershop, за да съм чисто нов и готов да ги убия на сцената. Можете да запишете ваша част в blackseabarber.com и също така оттам да си поръчате нашия натурален продукт, който ще облегчи вашата кожа. А след участие пак съм тук, в студиото, ама в масажното, за да се чувствам добре. Заповядайте при нас, Black Sea Barbershop, най-доброто.